Здравейте! Днес ще направим едно пробно пътуване с последният напълно електрически модел на Volkswagen, който, между другото, е и наистина доста нашумял. Става дума за ID.5 GTX. Един наистина изключителен продукт, който обаче много трудно може да отличите веднага на пръв поглед на пътя от версията ID4. Външно ID5 и ID4 трудно бихте могли да различите на пътя от пръв поглед. В крайна сметка има доста разлики между тях, най-вече в оформлението на задната част. При ID5 силуета на купе с едно допълнително изтегляне към един малък спойлер придава допълнителна динамичност в общата форма, която като цяло е наистина забележителна. Коефициента на челно съпротивление е едва 0,26. Естествено, всичко това е свързано с възможността да бъде използвана по-ефективно енергията. Иначе, като оформяне на предната част, автомобилите изключително много си приличат с характерната LED светлинна линия около логото на Volkswagen. Фаровете са приблизително идентични. Една особена модерна стилистика, която се отличава веднага от всички останали напълно електрически автомобили. Говоряки за разликите между ID.5 GTX и ID.4 GTX, трябва да отбележим факта, че има разлика и в цените на двата автомобила. Четворката е с цена от 119 919 лева, а GTX ID.5 е с 124 345 лева цена. Като технически параметри, наистина са много близки, те са с два електродвигателя, свързани към предния и към задния мост. Важно е да се отбележи, че системната мощност на двата електродвигателя, за които говорим, свързани с предния и с задния мост, е 299-300 конски сили, а капацитета на батерията е 77 кВт-часа. 20-инчови гуми е при единия и при другия и наистина много близки характеристики, но не напълно идентични. GTX моделите дават една допълнителна възможност за тези, които избират този тип автомобили, да пътуват не само върху асфалт. Изключително полезни опции са, например, възможността да бъде избрано много по-спортно окачване и прогресивно управление. Акцент в представянето ни днес обаче ще бъде самото използване на електрическите автомобили. Било за движение само по едни прекрасни магистрали или по извънградски път, начина по който тези автомобили консумират енергията, по който изразходват своите сили в отделните етапи на движение. Все още обаче не сме започнали нашия тест и ми се ще да обърна внимание на още някои изключително интересни, важни характеристики на новото поколение ID.5, ID.4, изобщо на цялата нова гама от подобен тип автомобили в Volkswagen, като системата Park Assist Plus. Реално е много полезна за хора, които примерно използват автомобила при паркиране в мол или в някакво друго тясно пространство, защото колата, включвайки назад, може да следва плътно линията, която е изминала тогава, когато е позиционирана по един или по друг начин в предходното си движение. Когато започваме нашето пътуване с напълно електрическите модели, винаги от особено значение е информацията за възможния пробег, който те могат да направят. При ID.5 GTX, който ще тестваме след малко, възможният пробег е между 394 и 512 км, в зависимост от начина на каране. И мисля, че върху това трябва да поставим акцента при днешното запознаване с този толкова модерен и авангарден автомобил. Важно е да се отбележи, че ID.4, ID.5, GTX идват с ID Charger, зарядна станция,
която може да е в три различни варианта. С пряка Wi-Fi връзка, с 4G, така възможност за постоянна връзка с мобилния телефон и всички апликации, които могат да ни формират за начина на зареждане и работа на зарядната станция и дори с собствен електромер. Така че има варианти, които могат да се изберат за зарядните станции. Много важно е да се отбележи, че собствениците на напълно електрически автомобили Volkswagen имат достъп до глобалната паневропейска система WeCharge. Това е една изключително важна възможност за цяла Европа, като в Европа тя обединява и станциите Ionity, докато в България все още партньор на тази програма на WeCharge е Finess. Много ключов момент в използването на WeCharge е този, че всеки клиент може да избере един от три плана, по които да зарежда автомобила си. При първия план, WeCharge Free, не плаща никаква месечна такса, но цената на 1 кВт час AC е 1,17 лв, DC е 1,58 лв. След това при WeCharge Go цената на 1 кВт час намалява 0,98, 1,25, а Ionity в чужбина 1,54 лв, като месечната такса тук е 15,99 лв. И WeCharge Plus, което е за хора, които използват най-много, най-често, най-много пътуват със своя електроавтомобил. Съответно, нивата са 0,88 и DC 1,13, Ionity 0,68, а таксата е 28,99 лв. Цялата технология WeCharge, разбира се, може да бъде проследена, контролирана чрез апликации и наличието само на една карта, с която буквално човек да активира колонката, до която е достигнал, за да зареди автомобила си. Пълна информация, актуална информация за плановете, за начина на използване на цялата система може да намерите, разбира се, в апликацията WeConnect ID, която разполага с пълните данни за начина, по който да използвате изобщо вашия електрически автомобил. Чрез апликацията WeConnect ID вие имате възможност чрез 4G връзка да получавате информация за наличието на енергия в батерията на вашия автомобил, предварително да настройвате микроклимата в него чрез работата на климатичната инсталация, да избирате маршрута си на пътуване спрямо зарядните станции. Чрез същата апликация можете да получавате информация за неговия статус, за това колко време остава до зареждането на батерията, за да използвате това време по-пълноценно. WeConnect ID дава информация не само за наличието на зарядни станции, но и за това дали тези зарядни станции са свободни или колко зарядни станции са свободни, ако на дадено пространство има няколко, за да може наистина да се избере най-точният момент, в който да се премине през конкретното място. При търсенето на свободни станции може да селектирате и това дали търсите само бързо зарядни станции или имате повече време и може да изчакате и на по-стандартна зарядна станция. Ние взимаме нашия автомобил, зареден от зарядната станция на Moon Power в Порше-Исток, София. Moon Power е компания, пряко свързана с Порше-Австрия, която произвежда зарядни станции, която предлага различните типове Loadbox и цялата информация за нейните продукти, които са наистина много пряко свързани с използването на електроавтомобилите. А повече информация за техните продукти може да намерите на сайта moon-power.bg. И така, започваме нашето пътуване. Ще отидем до Велинград и ще се върнем, като ще следим разхода на енергия. Евентуално ще потърсим начин да заредим допълнително автомобила. Стартираме с 89% запълненост на нашата батерия в момента, които според данните на компанията трябва да ни стигнат за 360 км, но при стандартно, нормално, предварително планирано управление. Ще проследим и начина, по който бихме могли да заредим този маршрут автомобила, типа на зарядните станции, скоростта, с която може да се извърши това и съответно
броя километри, които бихме могли да направим след това с енергията, която сме заредили за определено време. Това, което прави впечатление веднага в интериора, е големите обеми, с които пътниците разполагат, не само от този, който се намира на шофьорското място, но и останалите кресла са доста комфортни. По време на движението прави впечатление изключително високата технологичност на автомобила и по отношение на системите за сигурност и по отношение на начина на неговото управление, защото той разполага с всичко необходимо, като круиз контрол, като позиция на автомобила в лентата. Стана дума по време на предварителното представяне на колата за възможностите за паркиране. И всичко това е в наистина една много приятна атмосфера с възможност за между 10 и 30 при купуването на този опционален пакет начина на амбиантно, на вътрешно осветление на салона. Впечатляваше и Head-Up дисплея с много богата информация за скоростта ни на движение, за ограничението и с така една много интересна графика за напускането евентуално на лентата ни на движение. Виртуално се показва как автомобила реално не се намира там, където би трябвало да бъде. Съмнително малък волан, най-важната информация е непосредствено зад него на малък екран, разбира се, всичко е дигитално. Мисля, че много оригинален е начина за привеждане на автомобил в движение с предключвател. Режимите на движение се избират от централния панел, който е много голям, с пълната информация за всичко това, което ни е необходимо при пътуването. Режимите на движение, между другото, са доста, цели 5 на брой. В момента ние се движим на еко-режим, защото се опитваме да пести максимално количество енергия в началото на нашето пътуване по магистрала Тракия. Но започваме с движение със скорост около 100 км в час и нашия моментен разход е около 25,8 кВт. И в автомобила сме трима възрастни мъже. По време на пътуването наистина ще следим с особено внимание разхода на енергия и възможностите, които имаме е да презареждаме автомобила. Следващата опция, която получаваме като информация от навигационната система за евентуално зареждане е още в Ихтиман, съвсем близо до София, но бързо зарядна станция, според нашата информация, има на зарядна станция на Долно Вършило, на около 40 км от София, където наистина, ако имаме по-малко количество електрическа енергия в батерията, бихме могли да заредим. Сега, при самото движение с автомобила, наистина много внимателно следя разхода на енергия, който имам, защото според мен той е определящ. Според информацията на Volkswagen, средният разход при движение с ID.5 GTX е 19,3-16,9 кВт-часа. Нашия разход до момента на 100 км. Нашия разход до момента е доста по-висок, средно 25 кВт-часа на 100 км, но в момента аз се движа с 16,7. По време на нашето, за сега спокойно, приятно движение, автомобила наистина е с много меко, много леко като усещане пътно поведение. Стана дума за това, че като опции се предлагат спортно укачване и прогресивно управление. Мисля, че в тази конфигурация на един електрически SUV тези неща също биха били много полезни, много вълнуващи, предвид факта, че тогава, когато пък искам да изпреваря някои от автомобилите, които се намират пред нас, разполагам с наистина изключителна енергия. 300 конски сили, два двигателя, свързани с предния и задния мост. Реално задвижване 4x4, без да има механична връзка между предните и задните колела по някакъв начин, но наистина електрониката управлява целият автомобил превъзходно, с възможност и за една допълнителна стабилизация върху пътя. 30 минути след старта на нашето пътуване, вече сме в рамките на обявените от Volkswagen
нива на консумация на енергията, 18,6 кВт-часа на 100 км. Слизаме от магистралата, успяхме да постигнем един много добър разход при движението си, 94 км в час, средна скорост, 71 км изминахме. Да, голяма част от тях спускане, но разхода ни на енергия дори слезе около 16 кВт-часа на 100 км. 45 минути се движихме. И сега отклоняваме се към Велинград по първокласен път. Да видим поведението на автомобила и при тези условия. Можем и да дадем малко повече газ, за да видим вече как едно по-динамично шофиране влияе върху разхода и изобщо усещането и поведението на автомобила. Чаша кафе и почивка в Велис Виньярдс. Продължаваме към Велинград. Все още сме в равнината част, не сме започнали нашето изкачване. И в момента, след изминати 93 км, при средна скорост 79 км в час, имаме разход от 15,3 кВт-часа на 100 км. Приблизително се движим малко повече от 1 час. Колата е много приятна за каране, вече навлизаме в зона с завои. Ниско разположеният център на тежеста заради наличието именно в тази част на автомобила на батериите дава една допълнителна стабилност. Имаме 70% от енергията в батерията или за още 293 км пробег. В Велинград изминахме 125 км от старта на нашето пътуване със средна скорост 61 км в час. Разхода на енергия 18,6 кВт-часа на 100 км. Движението в града с ID.5 е приятно, управлението по същия начин леко, както и начинът по който се движихме преди да стигнем до Велинград. Паркирането, маневрирането с колата, чието размери са съвсем стандартни за автомобил от средния клас, също не бих казал, че може по какъвто и да е начин да ни притесни, с изключение на изключителната динамика, която има тази кола, защото човек просто трябва да свикне с високи въртящ момент, който идва веднага. И това е една от спецификите на електроавтомобилите. Много приятна за едни, но опасна за други. В крайна сметка човек тя наистина да може да се наслади на динамичността и на начина на задвижване, специално на този ID.5 GTX. В известен период от време се движим в спортен режим с консумация на енергия над 25 кВт-часа на 100 км. Но въпреки това, вече на излизане от Велинград, разполагаме с 56% от електрическата енергия в батерията за 212 км до София. Въпреки че имаме достатъчно енергия, за да стигнем до София, все пак решихме да проследим и начина на зареждане, ако енергията ни беше в по-малко количество. И спряхме на зарядната станция веднага след качването на магистралата на идване от Велинград. Бързо зарядна станция, която активирахме веднага с нашата Wish Charge карта и в крайна сметка започнахме да зареждаме батерията на автомобила с 66,3 кВт,
361 волта и информацията, която е изключително ценна за нас е, че за 55 минути можем да заредим автомобила до 100%. Ние стартирахме с 85% електрическа енергия в батерията от София, така че приблизително не се нуждаем от цялото това време, от приблизително 1 час, за да заредим автомобила отново на 100%. Тоест, можем да направим някакво изчисление, че не е необходимо дори 1 час време, за да заредите колата си, да отидете до Велинград и да се върнете. Приблизително около 40 минути или 35 минути могат да са ви достатъчни, за да заредите на бързо зарядна станция колата си, да отидете и да се върнете. След като заредихме автомобила, на връщане го понатиснахме малко и достигнахме разход на енергия около 30 кВт-часа на 100 км. Така че общия разход на енергия, който имахме за нашия тест до Велинград и обратно, е приблизително 50 кВт-часа. Ако заредим тези 50 кВт-часа на зарядна станция с плана, за който стане дума, без да плащаме месечната такса, приблизително 54 лева, защото 1,08 лева е киловатт-час. Ако зареждаме на мощна зарядна станция, бърза зарядна станция, приблизително 1,50 – 1,49 лева, този пробег би ни струвал 74 лева и 50 стотинки. С гориво един добър, модерен, стандартен автомобил би изразходвал някъде гориво за около 55-54 лева. В същото време обаче, ако заредим нашия електроавтомобил от контакта вкъщи, да, това става много бавно, много по-дълго време ще отнеме зареждането, но с 13 стотинки на киловатт-час дневна тарифа, този пробег би ни струвал 6 лева 50 стотинки, а нощна тарифа 1,50 лева. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други нови автомобили, които са на нашия пазар, високотехнологични. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube, кликнете и камбанката.